Безразборното строителство на Златни пясъци през последните години доведе до унищожаване на растителността в комплекса и до полупразни хотели. Както всяка зима, така и тази в курорта Златни пясъци кипи бурно строителство. Изграждането на новите хотели трябва да приключи до началото на туристическия сезон. В противен случай фирмите трябва да замразят обектите. Капацитетът на Златни пясъци е почти изчерпан. Вече няма къде да се строи, а и инвеститорите тази година се броят на пръсти. Основната причина е световната финансова криза, която според хотелиери и туроператори има и много силен психологически ефект. Той е свързан в конкретния случай с охлаждане на намеренията на инвеститорите за вложение на бъдещи стотици милиони в строителство на туристически обекти. Сега има един процес на изчакване и аз мисля, че това е една положителна последица от кризата за българския туризъм и в частност за този по Черноморието. Записванията за летните почивки на Златни пясъци са започнали още през октомври миналата година с отпечатването на каталозите за 2009. Може би има известен спад на записванията за България към момента в сравнение с същия момент за миналата година. Има известно изчакване, но аз мисля, че това изчакване ще се компенсира с записвания в последната минута, т.е. месец и половина преди началото на съответното пътуване на съответната ваканция. Прогнозите са, че това лято хотелиерите ще предлагат специални оферти и промоционални пакети за почивка, за да привлекат туристи. Международни специалисти пък твърдят, че през 2009 година пътуванията до различни точки на света ще бъдат по джоба на всеки, дори на повечето българи.